всички! С вас съм Елка Кърмалка и моят приятел. Днес играем в Squid Game. Не е за първи път, но много ми харесва тази игричка. Постоянно казва игричка. Не, затова решихме да видим нова. Тук имаме много по-сложна игра. Вече виждате един красив ходещ модел. Текстурата на картата, тук е като в играта Squid Game. Чудя се, дали ще има танци? Ще бъде ли тук? Мисля. Какво се случва? Не знам, не съм гледала, така че не мога да дам оценка. Както изглежда, ще бъде оценено от Лео. Ти играеш? Аз ли? Ще се опиташ да преминеш? Благодаря. Колко си мил. Сигурно ще има някой. Ние сме тези, които, например, ще спечелим 6 мача. Ами, накратко. Общо взето, Вау. много по-добре от предишната част, Да. която застихме. Пясъчен глас зад кадър. Страхотно! Защо не мога да тичам? Има такъв бутон за смяна. Чакай. Не мога да го направя. Shift? Ще ни бъде ли позволено да се преродим? Да, може. Слава Богу. Това не е... Ще я дадат тази игра и ние ще чакаме тук. Хайде, докато влязат там, да преминем през инспекцията на стаята. И нека поговорим. Как си днес? Защо съм толкова бавна? Накратко, добра съм. Само, че едва станах пак. Едва се събудих. Зелена светлина. Отново закъсня с 1 минута. По принцип и при мен всичко е наред. Знаеш ли, исках да стана в 9, но будилникът ми звъни, а пък аз си мисля, ще стана след час. И след половин час не беше достатъчно. Накрая станах. От леглото в 9:50. Как можеш дори да ходиш така? Това е бутонът за смяна. Бягай. Изглежда, че е така във всички игри. Щяха да го сложат там. Би било по-удобно. Какъв ужас. Да го държа с пръст, така ли? Не така. Как по дяволите виж трябва? Хайде, ако искаш, можеш да опиташ. Да видим. Можеш просто да го държиш и да водиш. Предпочитам да не поемам риска. Просто във времето, разбираш ли, не ми остава много време. Ако има малко време, мога да помогна. И така остават ни 30 секунди. Добре, 40. Пропуснах. Всичко е наред, ще се върнем по-късно. Някой мине през мен. Бяга те боли. Окей. Хайде! Ще направим дръжката по-късно. Опа, интересно. Вече малко се спука. Виждаш ли? 20 секунди. Леле, това е, нямам време, мисля. Нека помогна. Хайде! 18 секунди. 10 секунди. 9, 8, 7. Минахме. Дадоха ни награда. Така, доколкото разбирам, вече сме във второто ниво. Имаме 20 секунди. И как да ходя? Можеш да ходиш бавно. В техен собствен интерес. Бавното е скучно. В нашето легло е много по-хладно, така мисля. Да, играта е много по-готина тук. Тук изрязват бисквитки. Всичко е наред. Леле, леглото. Това ми харесва повече. Леле, леглото. За да разберете